Молитва за изцеление и благодат се предлага на онези, които са изправени пред здравословни проблеми, духовни затруднения или емоционални кризи, с покана да споделят имена на молитви в коментарите, за да образуват верига от вяра и любов, за да бъдат от полза на нуждаещите се от божествена намеса. Нека тази вечер се присъединим към молитва, молейки за божествено присъствие, благодат и сила, които да изпълнят живота ни, да укрепят вярата ни и да донесат изцелението, от което толкова отчаяно се нуждаем, вярвайки в чудодейната сила на молитвата. Господи Исусе Христе, ние се надяваме да постигнем чудесата на изцеление, възстановяване и обновяване, които така желаем, отдавайки се изцяло на Теб като наш Спасител и Речител, молейки Те да поемеш отговорност за живота ни, възстановявайки нашето физическо, умствено и духовно здраве. Изпълвайки всяка клетка от тялото ни с Твоята лечебна сила, лекувайки раните ни и облегчавайки болките ни, възстановявайки това, от което толкова много се нуждаем. Исусе, Ти си моята светлина и моята радост. Моля Те, живей в мен, изпълвайки ме с Твоята любов и лечебна сила докато спя. Господи, покажи ми своята милост, като облегчи страховете и тревогите ми. Дари ми спокоен ум и страстно сърце, за да мога уверено да постигна велики неща на тази земя, прославяйки името Ти. Моля Те, благослови ме със здраве, така че да мога да стана свидетел на славата Ти в живота ми и да Ти благодаря за безкрайната Ти благодат. Боже, знам, че си прекрасен. Моля, нека Твоята воля надделее над моята в житейските ми планове, предлагам вярата си да получа Твоите победи и вярвам в Твоята лечебна сила, давайки Ти моето здраве, тъй като тялото ми е храм на Твоя свят дух. С молба нека Исус ми даде здраве и сила да се грижа за тялото си, твърд във вярата, служейки Ти всеки ден, отричайки всичко, което е погрешно в живота ми, мисли и поведение, които не Ти харесват, помагайки ми да живея според Твоите желания. Давам Ти всичко, което имам, моето тяло, моето здраве, моята душа и моя дух, за да докоснеш всяка част от моето същество и да ме излекуваш напълно, позволявайки Ти да дойдеш и да живееш в мен тази вечер, Господи, и вярвайки в силата на Твоята изцеляваща благодат над живота ми, дори докато спя. Давам Ти цялото си същество, приемам Те като мой пастир и спасител, моля Те да бъдеш близо до мен в моите моменти на болка и слабост, подкрепяйки ме с Твоята благодат, така че силата и смелостта ми да бъдат подновени. Отче небесен, да бди над живота ми в този момент, изпълни ме с Твоята лечебна сила, изхвърляйки всичко, което не трябва да е в мен. Нека силата ми се подновява всяка сутрин, правейки тялото ми здраво, ума ми балансиран и духа ми твърд в скъпоценното Ти слово. Моля Те, Боже, изцели ме според волята на Христос Исус за любовта Ти към мен, погледни ме с милостивите си очи, протягайки ръцете си върху тялото ми и ме изцелявайки от всички рани. Нека Твоята изцеляваща ръка почива върху мен, вливайки се във всяка клетка на тялото ми, напълно пречистващ и възстановяващ. Скъпи Исусе, Ти си моят Господ, моят Спасител и радостта на сърцето ми. Идвам при Теб, търсейки физическо изцеление, умолявайки Те да покажеш своята милост, облегчаване на страховете и тревогите. Дай ми спокоен ум и сърце, влюбено в Теб, за да мога да постигна велики неща на тази земя със сигурността на Твоето присъствие, Господи. Дай ми здраве и сила да се грижа добре за тялото си, да бъда твърд във вярата и да Ти служа всеки ден. Господи, докато спя, работи за възстановяване на моя живот, здраве, семейство и емоции, за да мога да стана свидетел на Твоята слава всяка сутрин, възхвалявайки и прославяйки името Ти за всичко, което направи за мен тази вечер, почивайки мирно в присъствието и закрилата Ти. Нека тялото ми бъде излекувано, нека всички болести да бъдат изкоренени и нека Твоята могъща ръка докосне всяка част от мен. За това, аз да Ви дам всичко в името на Исус Христос. Амин. How did you talk about it? PALC нагоре. NTSPOD и LET with friend our member on family. Тя е много важна за нас. За това видеото ще има повече номинации и ще достигне до повече мили и братя. Усмихнато лице. Господ да благослови. Други молитви, които може да харесате тук в нашия канал. Чуйте нашите молитви и споделете с вашите приятели, роднини и не се забравяйте да станете член и харесате.